Това вече е Кадимлийско пръскало. Всички са застанали с GSM-ите и снимат нагоре. Водата пада от много високо. Невероятна красота е. Става как перфектно. Насякъде скали. Тази скала изглежда малко все едно зидана от човек, но всъщност не е. Природно образование си. Се завъртиш нагоре е само скала. И това ни е МПС-то. И водопада. Средното. Чакай, искам да се паникяш. Снимай се.